Русенски университет Ангел Кънчев. Факултет Обществено здраве и здравни грижи. Катедра Здравни грижи. Видеото е предназначено за обучение на студенти по специалност медицинска сестра, както и за обучение и повишаване на квалификацията на медицински сестри, здравни асистенти и болногледачи. Представената процедура може да се прилага при полагане на грижи за пациенти както в лечебни заведения, така и в домашни условия. Целта е усвояване и въвеждане на безопасен и последователен подход при извършване на хигиенен тоалет на пациенти с ограничена подвижност и тежко болни пациенти. Хигиенният тоалет на тежко болен пациент е основна процедура за поддържане на личната хигиена, целостта на кожата, комфорта и достоинството на пациента. Съгласно действащата нормативна уредба за профилактика и контрол на инфекциите, свързани с медицинското обслужване, демонстрираме алгоритъм за извършване на хигиенен тоалет с автоматизирана мобилна система за къпане. Подготвяме и проверяваме автоматизираната система за къпане. Подреждаме всички необходими пособия на хигиенната количка. Температурата на водата трябва да бъде 37-38 градуса. Проверяваме готовността на системата за работа, индикаторът свети в синьо, уверяваме се, че дренажната клапа е затворена. Информираме пациента за предстоящата процедура и получаваме информирано съгласие. Поставяме водонепропусклива защита под главата на пациента и хавлиена кърпа около раменете и монтираме силиконовата розетка за измиване на коса. Проверяваме шланга за чиста вода и шланга за отпадна вода, поставяме розетката плътно към скалпа, активираме режим за измиване на коса и извършваме измиването с плавни движения, като поддържаме постоянен контакт. При необходимост използваме подходящ шампуан или шампуан пяна. След приключване подсушаваме косата и я сресваме. След измиването на косата сменяме силиконовата розетка с гъба розетката за тяло и преминаваме към хигиенния тоалет на тялото. Леглото е предварително подготвено с водонепропусклива защита. Оценяваме общото състояние на пациента и преглеждаме кожата за рани, увреждания, декубитуси и други противопоказания. Сваляме облеклото и покриваме пациента с кърпа. Стартираме апарата и избираме подходящия режим на работа. Преди активиране на подаването на чиста вода, притискаме розетката плътно към кожата. Пристъпваме към хигиения тоалет, като спазваме принципа от чисто към мръсно. Започваме с обработката на горните крайници. Нанасяме крем или тямел за измиване без изплакване и движим розетката с плавни движения напред и назад, като поддържаме плътен контакт с кожата. Продължаваме с измиване на бергите и корема. В областта на подмишниците, кожните гънти и чувствителните зони работим внимателно и с щадящи движения, като избягваме участъци с нарушена цялост на кожата. Завъртаме пациента внимателно в странично положение с помощта на втори член от екипа и измиваме гърба. Продължаваме с измиването на долните крайници, последователно от бедрото към стъпалото, първо единия, след това другия крак. Тоалетът на перинеалната област се извършва отделно по метода на сухото къпане. Обличаме пациента в чисто бельо и облекло, позиционирано готово и срещаме косата. Оценяваме състоянието на кожата. Документираме дата и час, вид на грижата, състояние на кожата преди и след, оценка на риска от декубитус, реакция на пациента и използвани продукти. След приключване на процедурата изключваме апарата чрез продължително натискане на диплома за засрамване и изключваме адаптера от електрическата мрежа. Отваряне дренажната клапа и отстраняване остатъчната вода от системата, след което затваряне клапата. Изпразваме контейнера за отпадна вода. Почистваме и дезинфекцираме външните повърхности на апарата, розетката и филтъра съгласно указанията на производителя.
Завършваме процедурата с хигиена на ръцете. Правилно извършеният хигиенен тоалет допринася за поддържане на чистотата и целостта на кожата, осигурява комфорт и се съмнява достойнството на пациента. Това е важна част от ефективната превенция на инфекциите, свързани с медицинското обслужване.